съм Евгения Христова. В този урок ще разгледаме възможността за добавяне, за вграждане на файлове в нашия код. Може би забелязвате, че в началото на всяка страница, която създаваме, има код, който се повтаря. Сменя се само заглавието на страницата. В долната част на файла също има код, който се повтаря. Това са двата реда body и HTML. И тук накрая също понякога се поставя данни за автора, за собственика на сайта, копирайт и друга информация, кога е създаден и така нататък. За да избегнем повторенията, бихме могли да поставим вградени, инклюднати файлове за това, което ни е необходимо. И така, аз ще си създам тук един съвсем обикновен PHP файл, който ще се казва footer, в който ще махна PHP кода и ще добавя просто един параграф. И тук ще напиша името на курса. Ще кажа Save. Ще премина в ето този файл, който работихме последно. И тук накрая ще поставя, ще вмъкна с PHP код този файл footer. Мога даже тук да напиша tag footer, а не footer. И тук да затворя с footer. Save. Това е семантичен таг на HTML5. Така, ще премина тук, ще отворя и ще затворя. И тук ще въведа include. Трябва да задам името на файла с неговия път спрямо файла, в който се намирам в момента. Той се намира в същата папка, така че просто ще напиша footer. Трябва да го напиша обаче в кавички, единични, footer.php. Save. Когато актуализирам, рефрешна, да видим, ето тук се появява PHP курс част първа. Има някаква синтактична грешка тук. Да, всъщност един знак по-голямо. Save. Рефреш. И получих тази част отдолу, която ще се повтаря която би могла да се повтаря за всяка страница на нашия сайт. Какво ще се случи, ако файла не бъде намерен? Ще сложа footer 1. Ще рефрешна. Footer 1 файл няма. Получавам съобщение за грешка. Не може да отвори footer 1 и предупреждение. Друг вариант за вграждане на файл е да използвам require. Ще коментирам това. Require и отново ще напиша footer.php. Save. Ако файла е намерен, вграждането е успешно. Ако файла не е намерен, тогава получавам съобщение за грешка. Всъщност тук получавам фатална грешка. Освен тези две функции, имам и include once и require once. Ето документацията на PHP, информацията за include. И информацията за require once
файла ще бъде вмъкнат само веднъж и include once файла ще бъде вмъкнат само веднъж. Защо се прави това с once? С единичното вмъкване. Това е така, защото няколко части от страницата може да викат един и същи файл, за да няма повторение. В нашия случай е съвсем прост, така че няма как да се получи това. Обръщам се към темата, която използвам United в Bootstrap. Тук също ползват footer. Форматирането е съвсем обикновено, т.е. идва тук подравнено отляво. Бихме могли да поставим нещо по-специално при нас и да оформим футъра по различен начин. Спрях за малко записа, за да оформя футъра по този начин. Ще прехвърля във футъра също затварящия таг за body и HTML. Направих тук едно центриране и една черта отдолу. Сега ще се върна тук и ще изтрия това HTML и body отдолу. Ще премахна този коментар. Ще извикам истинския футър. Save. Да видим какво ще се случи. Ето тук рефреш. Получих центриран футър в долната част на страницата. Мога да променя това за всички части. Ctrl-C на сайта. Например, ето тук в индекса. Ще го отворя и сменям това. Save. Да видим как ще изглеждат нещата в индекса. Това го изтривам и получих това. Футъра застана малко по-нагоре, но това може да бъде избегнато с стилово форматиране и след като се запълни тази страница с информация. Аналогично мога да преобразувам нещата за header, като създам един файл header, finish. В него ще поставя горната част на сайта, която се повтаря за всички. И тук, където се печата името на страницата, ще добавя PHP код echo title save. Сега в файла create function ще изтрия тази част. Ще започна с един PHP код. Затварям. Ще кажа title е равно на create function, след което ще кажа include header PHP save. Когато отворя страницата, тя ще работи по абсолютно същият начин. По този начин ще преобразувате всички останали страници, като избягваме повторенията с това за всяка страница. Задаваме заглавието и казваме include header. Ако нещо в този header се промени, например, тук в кода се наложи да добавим линк към друг стил, към JavaScript, добавяме стил с таговете стайл отваряш-затваряш, всичкото това ще важи за абсолютно всички страници, които са инклюднали header. По този начин с PHP избягваме в повторенията в статичните HTML сайтове.